остава много място за носа. Така че не само болната е малко дебела. Но не мислите ли? Кой има нужда от носа, когато има такива мускули? Чрез естествен подбор. Всяко следващо поколение се въоръжава все повече и повече. Но това повдига друг въпрос. Кой би могъл да се справи с анкилозавъра? Кой би могъл да пробие неговата защита? Ами, ще трябва да е нещо необичайно. Нова порода! Най-прочутото местоявно живяло някога! Тиранозавър Рекс! Той е само бебе. Иначе става по-големи. Порасналият Тирекс може да погълне 70 кила на една хапка. Горе-долу колкото тежат 2 10 годишни